на Гоя вдали там. Аз ми Дилю паднал с мотора и то почна да му се подува лед. То е лед. Като върна някъде с мотора и ми е лед, а кръка ми се залеждат. И почна да му се подува, може би трябва да види на Гоя. След освобождението... Не, то защупено не е, иначе не може да стопи. Кажи му къде е да не изчака Дилю ще дойде да му го намества. Е там, а? Ще иска 5 лева. Точно толкова имам. Взех от баба 10. Къде сега да върна? Дед Малина, там дед салона върви. Ти върви, сега ще ми кажа да поизчака. Та не е Мишка, ей. Давай наш клипчета, ой. Ори! Виж как си играе годиницата малко. Най-накрая. Стар било. Как ще е стар? Виж какво е. Еми